Но с кмет като Терзиев аз не очаквам, Данче, нещо и различно да се случи. Падна сняг от Давини. Единия ден има арка, на другия ден няма арка. Килим тури, махнави. Пейки тури, махнави. Коледна украса нема. Дали, смисъл? Искам да остана в този град, аз, децата ми, нашите деца. Искам да бъде зелен, уреден, чист, сигурен град, модерен. Софиянци избраха еднорогия, избраха костенурките, избраха златните арки, избраха коневръзите там, едни пейки беха да слагали. Аз не знаех, че са пейки, мислех, че връщат, нали, екотранспорт, коне, отиваш, върза се коня. Те пък ги махнаха. Един ден слагат, харчат пари, махат. Хаос, пълен хаос. Но ние предупреждавахме, че в София ще се случи това, което се случи в държавата.